Здравейте, дами и господа, аз съм Ники Кънчев, а вие гледате на живо по Нова телевизия Пари на мига. Играта, която днес радва участниците си с двойни печалби. Точно така. Днес е неделя, това означава, че хората, които играят през днешния ден, имат шанс да спечелят двойно по-големи награди. Моментните ни печалби днес са между 200 и страхотните 20 000 лева. В неделя дневната ни печалба са невероятните 20 000 лева. С удоволствие ви напомням и за седмичната ни премия от цели 21 000 лева. Тя обаче се полага на човека, който ще събере най-много точки през седмицата, така че бъдете упорити. А в края на юни ви очаква и месечният джакпот в Пари на мига. В момента той е над 73 000 лева, а има да се трупа чак до края на този месец. Участието тук в Пари на мига е лесно и приятно. Записването става с празен СМС на номер 181, като в играта могат да участват абонати на всички мобилни оператори. А сега настъпи момента да поканя вчерашният ни победител. Това е госпожа Нина Гешева от село Овошник. Вчера тя спечели 10 000 лева и сега на нея се пада честта да избере следващият ни шампион. Нина, първо честито ви. Благодаря. Честит ви късмет. Сега дайте да изберем 3, 2, 1. Вие сте, натиснете и да видим къде ще спре хронометъра, както се казва на спортен език. 0886 40 28 и виждате сумата колко е, нали? 10 000 лева. А сега е време да ви връча и куфърчето, в което са вашите честно спечелени 10 000 лева. Какво ще направите с тези пари? Благодаря. Най-вече нови мебели за голямата ни къща. Добре. Вчера споменахте, че сте от село Овошник. Не съм го чула. Какво? Разкажете ли малко за това казанлъшко село? Това е село на 6 км от град Казанлък. Имаме най-големия аквапарк на Балканския полуостров с супер басейни за деца и за възрастни. Браво. Какво ще пожелаете на участниците в Пари на мига? Да бъдат здрави, да вярват в късмета си и да не губят оптимизма. Точно така. Благодаря ти. Нина, а сега искам да поканя тук при мен и Светла Василева от Своге. Вчера Светла тут спечели момент на печалба от 1000 лева. Честито и на вас. Какво правихте, докато дойде този победен СМС, който ви каза на вашия телефон, че печелите 1000 лева? Почивах си преди нощна смяна. Проспахте. За работа, проспахме го. Хубаво. А какво ще направите с вашите пари? Ще почерпите ли приятели? Ще почерпиме приятели и семейството. Добре. На почивка ще ги заведа. Точно така. Освен Светла, вчера моментни печалби в Пари на мига грабнаха Гено Раев от Чирпан, Вахди Кичуков от Смолен, Сабиха Карабрахимова от село Средногорци, Румен Петков от село Ветрен, Мурат Али от село Висока Поляна, Божин Танчев от София, Митко Митев от Добрич. А сега нека да разберем имаме ли връзка с днешният ни победител, който Нина избра преди малко, и да видим дали той да не е от Казанлъшкото околие. Здравейте, аз съм Ники Кънчев и ви звъня от предаването Пари на мига по Нова телевизия. Моля ви, първо да ни се представите. Казвам се Марин Стоянов. Живея в град София, квартал Суходол. Марин Стоянов, добре. Марина, наблюдавате ли в момента на живо Нова телевизия? Малко съм навън от двора. На двора сте. Добре. Звъня ви, за да ви съобщя, че току-що спечелихте. Поглеждаме пак към нашата видеостена. 10 000 лева от Пари на мига. Благодаря, да сте живи и здрави. Благодаря ви. Чакаме ви утре в студиото на Пари на мига, за да вземете вашата печалба. И така, виждате, няма какво да се опре на силата на трите цифри на късмета 181. Дами и господа, напомням ви, че днес конкретно играете за двойно по-големи печалби, така че шансът ви е двоен. Моментни печалби между 200 и 20 000 лева. Дневната ни печалба също е двойна. Печалба от 21 000 лева за човека, който е натрупал най-много точки през седмицата. И не на последно място играете и за невероятният месечен джакпот в Пари на мига, който вече прехвърли 73 000 лева. Побързайте, остават само няколко часа до края на седмицата. Сега е моментът да играете на 181. Сега ви оставям в компанията на Цветанка Ризова и нейните гости, които ще си говорят на 4 очи. И така, последно. Не забравяйте, че успехът в Пари на мига идва с няколко прости действия. Първо, изпратете празен СМС на 181 и след това влезте в играта. Чао, чао!